Нещо си се подмладил, мисля. Още един път и... Стигам в училище. Сам по нас. Чакай да кажа, добре дошъл, чакай да стигне ред. Да стигне ред. Ето гордо за България. Първият финиширал в България. Браво! Медал? Я да видим сега. Чупих кутията още при връчването. Абе, ма не е кутия. Браво, браво. Това е. Браво. Адмирация. Високо да го видим! Браво, България! Там е транспарант. Аз ще взема количката. Много се радвам за тебе. Ето малко и близките му да го видят. Мали, лата се познава с това. Ма то слънцето малко не... Много добре. Здрави. Знаеш още... Не, нормално всичко. Всичко е нормално. Просто всичко е много компресирано и все нещо ново се случва, все нещо ново не свършва. Сега много хора искат да им разказват. Трябва да имаш сега времето и търпението да разказваш много. Това ще бъде хаотично, защото аз се сещам едно по-друго. Ще ми е първи момент, просто много хора искат да разказваш. Да имаш търпението. Много хора си. През конференция ще направим само да разказваш. Да, ние това трябва да направим, да разказваме. Да, за всички фенове. Защото хората се гордеят много. То си е повод за гордост. Всъщност, тук е добре. Те дръпци като да виждат. Как да дръпна? Аз ще дръпна. Окей. Благодаря. Ценно знаме, да знаете. Да. Деби, трябва да